Давай. Здравейте хора, сега играем в... Хейскрафт. Мисля, че така, да. И играем Екстран, най-прогнилото нещо. What the fuck, човек? Е. Надявам се да го мина. Не. Давай. Той баси пребъщото тука. Това е доста неврещо. Аз тука как се минава това по дяволите? Не знам. Ето. Аз го прескоча. Не, сетна съм си чекпоинт. О, лабиринтус. О, мачка с такова е. С шифта си го минаваш. Грешна страна. Да, можеш и с shift, смисъл. Има някакъв начин на грешна страна. Ресетира грешното. Не го знам, аз не съм играл Екстран отново. Това как се минава, човек? Как се минава това, бе, човек? Дето лавата, как се минава лавата? Аз го минах по някакъв начин, не знам. По ще видя на клипа. Дали ще излезе от лабиринта ми е чудното. Грешна страна. Напреде. Добре, човек, аз качвам, пък нещо... На тук. Не, грешна страна. Добре, бе, как се минава, бе? Ето тук. Грешна страна. Добре, аз избирам се на същата страна. Аз съм връщам се, май. Не. Ето, тук съм. Човек, това ме впися. Спокойно, Вилия. И мен ме вбесяваш в първите дни. Първите дни ме е първия ден. Ема, човек, аз не мога да минава, бе. И аз се загубих в лабиринта аз. При тебе поне е някакво забавно, мен ме вбеся това. Май намерих изхода. Ти май го намери. Ле, човек, намери го. Чудото как ще го мини сега. Ле, знаеш колко съм близко. Тук имаш няколко умирания. Виж, аз съм с най-малко. Да, намерих изхода. Не! О, добре, че се е секнало чекпоинт. Бас идиот, не скачи така. Но ме дразни тия. Аре, бе. Да. Ако си спомните на Прибой 12 канала, Тодор Колев, не сказа канала, той игра на този сервер, в смисъл. Точно тук, където мина по водата. Това значи сега колко е правилно. Това не мога да мина. Аз не мога да мина началото. Ще го мина като ботовете. Имам една идея. Я ще играем някой джъмп сервер. Не, чакай аз. Искам да си довърша екстрана. Аз печелих. Браво. Чек, имам идеята за да правим Добре. Това мисля, че това беше лесно. Аз съм нул по принцип тази игра. Добре, ела, Илия, къде си? Къде си, моето момиче? Ето те. Ела тука. Ела, дето съм клекнал. Не бяга от мене, бе. Добре. Това беше от мен, хора. Аз бях Ден, вие бяхте с Геймбол и до скоро.